Предполагам, ти си брат на дядо? Де си? Да. Никой не ми е говорил за теб. Скарахме се. Аз разбрах, че си бил информатор на тайната полиция. Нищо не ми обягва. Все още се наслаждавам малко да наблюдавам птиците. I'm a detective for the local police department. You recognize this girl? Аз го познавам. Защо не мога да си го представя да отвлича или да убива някого? So nobody's catching your eye? I didn't say that. You are very much catching my eye. Животът ме научи, че хората, които вършат най-отчаяните неща, обикновено изглеждат много нормално. Защото всяко престъпление има нужда от алиби. Will you always tell me the truth? Oh God, no. I don't have the courage for that. Could it sure be that bad? Стоян го мисля за убиец. Изобщо не одобрява факта, че се опитваш да се намесиш в личния ми живот. Дори ти не си честна с мен. За кое? Магиосникът? Това не е вярно. За голямо съжаление, в нашата мила страна слуховете са много по-силни от факти. Ти си много арогантен. Да забравиш лицето на човека, чието живот унищожи. Все още дишаш, така че ние не сме си свършили работата толкова добре. He was brutally murdered. Какво е направил? Става въпрос за това, което не е направило. Силата защитава властта, а другите плащат цената.